Здравейте, вие сте с извънредната емисия по света и у нас. В този час очакваме президентът Румен Радев да връчи втория проучвателен мандат за съставяне на правителство. На Дондуков 2 току-що влязоха представители на втората по големина парламентарна група Продължаваме промяната. Там е и Вера Александрова. Вера, здравей! Очакваме повече подробности сега от теб. Добър ден! На всеки момент тук на Дондуков 2 президентът Румен Радев ще връчи втория проучвателен мандат за излъчване на правителство на втората по големина парламентарна група Продължаваме промяната. Папката с мандата ще получи кандидата за премиер Николай Денков. Той разполага точно с една седмица, за да прецени дали ще предложи структура и състав на правителство или ще върне папката неизпълнена. Николай Денков вече няколко пъти заяви, че ще предложи проекто кабинет, ако има гаранция, че той ще бъде подкрепен. Да припомня, че в края на миналата година проектокабинета на ГЕРБ СДС начало с Николай Габровски не мина при гласуване в пленарната зала. Той беше отхвърлен и веднага след това Продължаваме промяната. Номинираха Николай Денков за техен кандидат за премиер. Николай Денков покани всички парламентарни групи на среща с идеята да се намерят допирните точки между различните политически сили за излъчване на управление, което да бъде подкрепено. На срещата се отзоваха всички парламентарни групи без възраждане, обаче ГЕРБ, СДС и ДПС присъстваха само в началото на срещата, след което се отеглиха и дадоха да се разбере, че не биха подкрепили правителство. Виждам, че вече и президентът Радев влезе в залата. Нека да видим как ще премине. В Народното събрание моля да представите вашия кандидат за министър-председател. Уважаеми господин президент, уважаема госпожо вице-президент, парламентарната група на Продължаваме промяната взе решение да номинира академик Николай Денков за кандидат министър-председател на Република България. За това е решение. Благодаря. Уважаеми господин Денков, в изпълнение на разпоредбите на Конституцията на Република България и в съответствие с резултатите от предсрочните избори за 48-то Народно събрание, ви връчвам мандат за съставяне на правителство. Получавате този проучвателен мандат в първият работен ден на новата година, когато традиционно се пожелаваме здраве, мир и благоденствие, когато гледаме с надежда и очакване за повече разум, за повече диалог и разбирателство, за единение около важните за страната ни приоритети. Вярвам, че ще използвате времето в рамките на предстоящата седмица да потърсите необходимата подкрепа от останалите политически сили, така че в рамките до 7 дни да се върнете с изпълнен мандат и проектосъстав на Министерски съвет. Желая ви успех! Благодаря, господин президент. Приемам от името на политическа формация Продължаваме промяната този втори мандат с ясното съзнание, че задачата е изключително трудна. Много хора даже казват, че е невъзможна. Въпреки това, ние сме убедени, че трябва да направим всичко, което е необходимо, за да съставим правителство през настоящия период. Натрупани са много проблеми, забавени са реформи и имаме нужда от правителство, което да обединява хората и да решава техните проблеми. Затова и променихме подхода за подготовка на реализацията на този мандат. Използвахме празничните дни, за да дефинираме 4 национални цели, които смятаме, че обединяват хората и политическите формации, които те представляват.
и да направим списък от дейности, които ако изпълним през 2023 година, ще се приближим към изпълнението на тези национални цели и ще върнем вярата в хората, че политиците работят за тях. В обсъждането на тези цели и на дейностите към тяхното изпълнение се включиха три политически формации. Държа да ги отбележа. Това са Демократична България, Коалиция БСП за България и Български възход. Много се надявам, че и другите политически сили ще се включат в този процес, защото имаме нужда от това. Подготвената декларация ще бъде внесена като проект на решение на Народното събрание с идеята, че Народното събрание трябва да подкрепи националните приоритети и дейностите за тяхната реализация. Ако този проект за решение получи подкрепа от мнозинството, ние ще върнем мандата с списък на членове на Министерския съвет, който да бъде гласуван след това. Ако този проект за решение не получи одобрение от мнозинството народни представители, това означава, че в Народното събрание няма подкрепа за изпълнение на тези национални цели. Така че ще трябва да върнем мандата на изпълнение. Аз много се надявам, че следващите дни ще бъдат изпълнени с разум и ние можем да върнем вярата на хората, че има кой да работи за тях. Предоставям ви копия от тази декларация, така че да сте запознати с нейното съдържание. Здравейте. Благодаря. Още веднъж ще стане. Благодаря и аз. Благодаря на медиите. Видяхме току-що връчването на папката с проучвателен мандат от президента Румен Радев на номинираният за премиер Продължаваме промяната академик Николай Денков. Президентът посочи, че връчва мандата в първия работен ден на новата година. По традиция, когато си пожелаваме благоденствие и просперитет, вярвам, че ще използвате времето, за да потърсите необходимата подкрепа. Обърна се Радев към академик Денков. Той пое папката с мандата с ясното съзнание, че задачата е трудна, каза академик Денков. Според някой дори невъзможно, но Продължаваме промяната ще направи всичко възможно, за да се състави кабинет. Отново напомниха за това, че имат 4 цели и списък от дейности, описани в декларация, която ще бъде внесена за одобрение в Народното събрание. Това ще бъде и своеобразен тест. Дали те ще получат мнозинство и евентуална подкрепа за бъдещ кабинет, ако декларацията бъде подкрепена в парламента, посочи отново академик Денков, тогава те ще предложат и състав на кабинет. Ако не получат необходимите гласове в пленарна зала, тогава ще върнат мандатът неизпълнен. Оставаме в очакване да разберем още след като приключи срещата между президента и представителите на Продължаваме промяната.